Ще мога ли да поддържа бебето веднага след раждането? Всичко е възможно при предварителна уговорка. Може просто да кажете на акушерката, че искате да споделите с детето първите мигове след раждането. Можете да поискате бебето да бъде сложено на гърдите ви веднага след раждането или да бъде подадено на партньора, за да имате възможност да се посъвземете.